Наставника на бюро е Александър Димитров, преди реалния старт на отбора в Първа лига. Господин Димитров, първо успешен сезон ви пожелаваме на вас, на целия отбор и много победен, разбира се. С какво настроение започвате тази кампания? И с добро настроение, с това, че искаме да се развиваме, искаме да си печелиме мачовете и да вървиме напред и така да представянето ни да удовлетворява привържениците на Берое и на града. Каква е мотивацията ви за първенството и амбициите? Мотивацията е на 100%. Искаме да влизаме всеки матч да побеждаваме, ще се постараваме да го направим. Разбира се, това е, не е толкова възможност. Ние сме в началото на изграждането на отбора, но амбициите са ни всеки един от играчите да израства индивидуално и ние като отбор също така да израстваме и да се развиваме. Това не е първи официален матч на тима и след в Лига Европа имаше пауза. Това отрази ли се на ритъма според вас или по-скоро бе полезен за свършване на много работа? Сега нямаше да се разсърда, ако бяхме продължили в Лига Европа. Нали, да бяхме влезнали в групите, щеше да е добре, както за играчите, така и за клуба, така и за града, но не успяхме по едни съвсем обективни причини. И тези две седмици ги използвахме така да усъвършенстваме някои взаимовръзки. Успяхме така да потренираме и да отработим някои детайли в играта, които ще са ни нужни в мачовете от шампионата. Аз имах предвид отлагането на матча с Лудогорец най-вече. Той също се оказа полезно, защото ние имахме нужда от работа. Не сме искали ние да отлагаме матча за първенството. От футболния съюз дойде това нещо, но се отрази ползотворно с оглед на това, че свършихме това, което бяхме планирали да го свършим тези две седмици. Предстои двубой със Славия, очакванията за този матч? Ами, така, анализирахме отбора на Славия, млад отбор с много перспективни състезатели, с един много бърз преход от защита в нападение, с една добра организация. Ще отидеме там, ще се противопоставяме, надявам се, успешно срещу този отбор. Кое ще бъде ключовото според вас за изхода от срещата? Значи при нас първо проблема е, че трима основни играчи, много качествени играчи няма да вземат участие. Захиров, Ради Кирилов и Пучански, който е наказан. Захиров се възстановява, още влиза в... Нали, още му е рано да го рискуваме. Ради Кирилов, знаете, след операция. Ключовото е това, кой ще вкара повече голове. Той ще победи, надявам се да сме ние. И последно, разбрахме кой пропуска срещата, но малко повече за състоянието на Наско Захиров, ако може да кажете, тъй като много се изписа и се изприказва, включително и думата тренерска контузия се бе споменала. Той тренира вече наравно с своите съотборници. Какво е неговото състояние? Добре, че много не обръщам внимание на това и не сега чувам за тренерска контузия. Това са абсолютни глупости и спекулации. Има тук последно време доста така напрежение се опитва да се създава изкуствено отвънка. Виждам го, минавам и влизам през едното и ми излиза през другото ухо, но не е коректно това нещо да се говори. Наско Захиров мисля, че има контузия от последните 2-3 месеца. Първо, когато дойдохме, трябваше да установим от какъв вид е тази контузия и как ще премине нейното лечение. Слава Богу, всичко премина успешно. И сега той се подготвя. Той е в един много начален етап, някъде около втората седмица на подготвителния период. Тоест, него му трябва поне още две седмици, за да може да почне да влиза по-малко в срещите. Че е един отличен футболист. За треньорска контузия няма как да стане. Не е сериозно.